Комитет за подкрепа на кандидатурата на Ивайло Калфин за президент на Република България беше представен днес в Ямбол. 34 са учредителите, все известни имена от всички сфери на обществено-политическия живот в града. Представители на просветата, културата, на лекарското съсловие, предприемачи, които се събраха на среща в ритуалната зала на обредния комплекс. Председател на комитета е депутатът в 40-то Народно събрание Петър Кънев, който е член и на националния клуб Калфин президент. Ние вече имаме една много силна кандидат-президентска двойка, която според мен Стефан Данилов на едно от първите интервюта най-точно го определи. За нас битката вече не е въобще за балотаж. Битката е за победа. Кандидатът за президент, издигнат от БСП Ивайло Калфин, очерта основните характеристики на предстоящата предизборна кампания. На тези избори не става въпрос този път да се сменят или да се запазят същите хора на някои позиции. Тук става въпрос за нещо абсолютно различно. Тези избори става въпрос дали ние ще приемем страната ни, общините ни да се управляват по начина, по който се налага от 2 години, да се управляват с конфронтация, с разделение, с конфликти, с разхищение на средства и с никакви резултати, за сметка на това с аплодисменти към министър-председателя. Или ще запазим институциите, които не случайно са и в Конституцията предвидени да се разделят властите, така че българският гражданин да има защита, да има различие, да има баланси между отделните институции, да не отива цялата власт в ръцете на един човек. И не само защото резултатите от работата на правителството според мен са доста печални и работата на премиера, но и заради самия принцип за плурализма, за демокрацията, за правото на българите да имат институции, които да ги защитават, ние на тези избори трябва да подходим по друг начин и да спрем това, което се налага. Да спрем тенденцията за абсолютно отричане на интересите на обикновените хора, политиката на обедняване, политиката на мачкане, ликвидиране на здравеопазването, политика на проблеми в образованието, политика на тотален натиск върху всички институции, политика на абсолютно пренебрежение към проблемите на хората, абсолютно пренебрежение към елита на българската нация. По-късно Ивайло Калфин, заедно с представители на общинските администрации от региона, се включи в дискусия в синия салон на читалище Съгласие, където бе представен идейният проект на Търговско-промишлената палата Евросилует, Тракия, край Тунджа. Обсъдени бяха и европейските програми за развитие на малките общини. Няма как големите същностните проблеми да се решават на парче, макар и в една община. Има много трансобщински, има общо регионални проблеми, които изискват категорична стиковка между 5-те общини в областта. А такава, мога да кажа, че на практика няма. Причините за това са много. Разглеждайте ги чисто политически, разглеждайте ги, ако щете, личностни. Да направим постъпки пред Брюксел за конкретно целенасочено финансиране на нашия регион. Господин Калфин, имаме нужда от такава програма, защото района ни е граничен, изостанал и трябва целенасочено да бъдат насочени средства. Българските общини са малки. В тях населението не е голямо. Стана дума, че с изключение на община Ямбол, останалите общини обезлюдяват, намалява населението, няма млади хора, това е масово в страната ни. Ако искаме да се случат големи проекти, те трябва да работят заедно. Иначе всяка една от тях ще прави малки проектчета, които сигурно са полезни, сигурно ще подобрят, ще има градинка, детска площадка и така нататък, но няма да променят общината, няма да променят живота в общината.
Европейските програми за развитие на малките общини бяха основен предмет на обсъждане по време на съботното посещение на Ивайло Калфин в общините от Ямболска област. Визитата приключи с среща с жителите на село Безмер.